Здравейте хора! Искам да ви поговоря за ето пишлеменце, гръцка пишлеменце. Бил съм в Гърция много пъти на море и това пишлеменце ще казва на българките ни, че са били тъпи, путки, проститутки, които ще да води при него, ще му стане проститутки и да изкара пари да ги е бал. То човека не е зле. Той е зле, хора. Ето ще малко част от клипа, този клип ще събере доста лайка. Βουλγάρες, κάνω εισαγωγή της Βουλγάρες για να γαμάζεσαι της μου. Виждате ли тази бухалка? Тази бухалка взема, ще му е навърна в газа, ще излезне от устата. Νάρες, όλες τους με λένε πω. Σε ρουμάνες, κάνω εισαγωγή της ρουμάνες για να... Това процента някой е плащал 2 милиона за да го направят. Кой ще направи такова дете без пари? Това 100% някой с пари да го прави. Няма никакъв начин. Γαμάζεσαι τις μουνάρες, εμπόριο λευκής αρκός. Да, браво, голяма работа. Той аз мога да броя до 5. Там на какъвто език биш. На италиански, на какъв беше испански. Бро, 3, 8. Мога да броя за толкова. Πέσε στην κόμενα σου μπακ. Виждате. Това са платили по много пари. И това са им плащали им съм го. Μου βάζεις στο λογαριασμό λεφτά από το Ντουμπάι. Όλη η ζωή μου την κασέ μου νίκη Wi-Fi. Αν δεις καράβι στο βουνό εγώ θα το έχω πάει. Виждате ли го? Това е расизъм, сексуалност. Έβλημα χρήματος με βιτόριο. Само що се събудил че искам да направя песен, да можеш после да го направя. Гледайте как ще да прави да цигара. Διεθνές μου νίκη επειδή μ' αγχώριο. Στα δυσκολή κοιτάω μπας και πιάσουν κανένα μόριο. Μόνο εγώ πουλάω μούρι με σωματεμπόριο. Вижте ли? То се между дуба да се запълни и за такива неща. Просто по физиономията ми че обича да гледа 3 до 5. То на жени. Разбирате ли? Ма те това не го искат. Правят заради пари. Θέλω να γίνω αυτός που είμαι παλικάρια μου. Οι πάτσι είναι όλοι κολλητάρια μου. Μου σπρώξανε μισότιμοι στα 45 μου. Θέλουν δωρεάν μουνιά και γλύφουν τα παπάρια μου. Βουλγάρες, κάνω εισαγωγή της Βουλγάρες. Как ще ги целува? Как може да целува и то по едно място, което едва ли някой ще не бил. Για να γαμάζεσαι τις μουνάρες. Όλες τους με λένε πω. Σε ρουμάνες, κάνω εισαγωγή της ρουμάνες. Για να γαμάζεσαι τις μουνάρες. Εμπόριο λευκής αρκός. Вижте ли? Почва да ги целува. Тук са Είναι επικίνδυνο και ρίξω Ето това е тъпия гръцкия ресторан. κίνδυνο. Μα εγώ Вижте, това всичко се прави за пари. Мисъл, едва ли някой ще се просто и така да се заснеме такива. Това е сексуално. Всичко е сексуално. Аз дори съм дам палец надолу. Има 446 911 палеца надолу. А пък то педераст е прост. Просто искате да знаете какво съм писал. Това е на английски. Писал съм му на английски. Имам едно харесване. И просто ви казвам хора, кажете, как въобще да му кажеш? Този човек се събудил просто смисъл. Той не си е пил хапчетата или са му дали грешната дрога. Не знам.
И той се е събудил с мисълта да направи такъв клип. И просто хората не могат. Това е цензурирано. Казвам ви, това е пълна индустрия. Ако отидете на този клип, който ще има 100% описание, натискате тук повече, подаване на сигнал, натискате зло или съдържание, натискате тук и ето трябва да напишете само 0 и ето тук трябва да напишете нещо на български, което го доказва да се махне клипа, да се стри от YouTube. Защото този клип съдържа неща, които има само. Вижте колко хора са дали палец надолу и нагоре. Просто това човек е луд. Може веднъж никой да каже едно хубаво. Писал. Не знам какво взима той за лекарства, той е прекалено. Δεν χαμπαριάζω από κίνδυνο. Виж. Πάλι τις φόρτωσα και τις εφόρτωσα. Виж ти. Пушат цигари, пушат. И гледай, уния детски за пари. Φίλε σου λέω τα Βαλκάνια τα όργωσα. Ακούνε όνομα, ακούνε επίθετο. Σε ό,τι πω ποτέ δεν κάνω το αντίθετο. Έλα και διάλεξε, αν θες και σήμερα. Вижте, what the fuck? Как може да го направиш това нещо? Мога разбера. Чакай да пробвам по-напред. Το γουστάρεις πούδρα, απ' την πιο αδύνατη μέχρι την πιο αρκούδα. Даже негърчи са включили в това. Направо, тя вече станаха. Това ще става за пари, разбирате ли? Пари, валят само от това. Καβλαντίζει το μωρό, θέλει γερό στο μάχη. Την ώρα τη χρεώνω ακριβά και το κομμάτι. Όπως την περιοχή, στο κρέας σου που θες στην παραλία, στο βουνό ξενοδοχείο. Το κανονίζω εύκολα, πληρώνω μεσομόλογα. Χρεώνω τα διπλά, τις φαλιάρες και τα βρωμόλογα. Βουλγάρες. Вижте му това усмивка. Усмихва се, че ще го направи това нещо. Направо се радва, че има кой да прави порно с него. И гледа, даже взел да ги опакова. Това човек никой не аз ама това просто за пари. Κάνω εισαγωγή τις Βουλγάρες για να γαμάς εσύ τις μουνάρες. Όλες τους με λένε σιρμάρες. Κάνω εισαγωγή τις Λουμάρες για να γαμάς εσύ τις μουνάρες. Да получам това е самата истина. Казах ви, пратите с 0 и махай това едно 6, вижте 0 и там долу пишете каквото искате. И то вижте, село са като някой момиче, what the fuck? Да, много тежко му било. Мисъл, това е просто един въздух. Една кутия пълна въздух. Решавайте ако една кутия пълна въздух е 5 тона ли? Και δροσίδες. Πού να τις βάλω? Това хора е просто някакъв педерас. Не мога по друг начин да го нарека. Този човек иска просто и то да обижда руснаци, румънки, българи, особено повечето частница се казва българи, не знам какво. Просто споделете този клип. Така. Искам да споделите този клип с всеки един приятел в Facebook, споделете всички това нещо и също така казах ви да направите, ще кажете ви го правят да ставате, за да може този клип да бъде махнат цялата YouTube история.
Защото 21 век сме и никой не харесва подигравки с цяла шепа народ, смисъл, с толкова много хора. Просто няма да си представа. Някакъв германец, грък, ще ни кара българите да вземем да правим някакво студиото заради един смотан педофил. Злян, това ще е резервно, но не мога просто така. Виждате го, това е чиста душа, просто е чиста душа. Не можеш по никакъв начин. YouTube, чуеме сега. Не искам това нещо да бъде заглушено. Защото това нещо, ако го заглушиш, смисъл, ще кажа аз, ево. Защото това, ако го заглушиш, направо ще се ядосам. Просто това няма да се заглуши. Това е пуснато, за да докаже, що за хора има в YouTube. И даже Кристиан Танев, го знае, е написал отдолу, винаги има такова. Имало е училища и линка за Кристиан Танев канал, но да пустите там, където и той ще ви каже, че има превод, там да превода ще пише какво казва уня грък сама изъл други. Така че надявам се да ви хареса видеото. Дайте му палец нагоре и също така на този клип, който ще има долу в описанието, направо дайте хареса и репорт. Защото само това се получава. И не забравяйте да споделите във Facebook, пишете лоши неща за него, за този клип. Благодаря, че бяхте с мен. Аз бях Тили Гейминг и до